Здравейте на всички! Аз съм Антони Тодоров. 1992 година, командир на втори взвод, първа рота, мисия Камбоджа. 31 години по-късно съм на път да се видя с някои от момчетата от мисията, които не съм ги виждал повече от 31 години. Намирам се в село Главиница, селото на Санде, мой боен другар, повече от брат, и наближавам неговия дом, където бандата се е събрала да накаже едно малко агънце по случай тази сбирка. Да паркирам така, че да има място за всички и да видим кой ме чака или дали изобщо някой ме чака. Сложим на паркинг колата. Не съм изключил колата ли? Добре. Добре, изключена си. Аварийки. Това е къща на Санде. Не сме се видели с него от не знам колко време. Ало! Приемате ли гости, бе? Ми сам, бе, сам съм, сам военен е воен. Здрасти. Това е кака Дима? Това е кака Дима. Къде са тия хулигани? Ама чакай ти какво? Снимам, бе, снимам, бе. Горе. Къде са? Горе, че тук Направиха ли гледите вече? Направиха ли гледите вече? Не са напуснали още толкова. Абе, ще ги закараме сега в Камбоджа. Еба, тия пенсионери да еба. Не валя срам, бе! Не валя срам, ми кажи! Добре, ще се обръсна тиквата. Какво носиш, бе? Носа си щека. Това не го муши в газа и го носи на изследване. Сега в момента ли снимам? Сега ще ви го муша у вас на газа. Взе тази щека ти! Я забрем нека. Тук е младеж. Няма кой да посрещат ти си у вас. Еми да, тъй кривата ни. Ела, бе! Ела, бе, младеж. Егенето ми прощава. Не е генето. Първите две цифри от генето. Не е виновно цялото. Не цялото, не, само. Имам ли ти вид на изгорел бушон? Ми да. Ма това нещо е така, защото си с него. Нашия! Чакай секунда само. Да натисна ли бутона да се активираш? Мисля, че мога. Мисля, че е редно. Да го сгънеш малко на... За риба ли си отил? Да, бе. Проверяваш зеленците ли? Да. Колко му се разширява? Аз седни на трите. Ти нема ли да сядаш или ще ми стъчиш Аз като седни хуй? на трите букви. Ама искате да се разболее ли? Ще чипа на менингет от то такова, бе. Хладилникът затворен. Чакай да го навида надолу. Хладилникът затворен. Слушай, аз предлагам да извадиш това, да го пробваме с една съшмада. А не, Да. пише. Еми, ще се наложи. Аз за това съм дошъл. Аз 3 дена не съм ял, не съм пил, защото чакам тук да ме гощава. Ще го ставам, разбира се, как темата. Кога не си го ставам? Сагнешки глечки. Една само. Ама си- Аз ще пробвам нагоре, кой иска да лови. Ама си носи. Носи. Ново ли е? И аз съм без очилата. Дай да видим. Аз съм преди тебе. Да. Чакай сега, отиде това. Беге това фалшиво. Дигато! Къде си? Кое е Слушай ме фалшиво? сега. Единствено има истинска. Значи има вариант около 6 часа да ме закараш до града. Добре, аз мога да закарам аз, бе. Аз Не ще пиш, бе. ми нема пия, бе, до 6 часа, къде е проблем? Аз, защото съм се отрепал да пия. Съм един пия. От чучура. От чучура. От извора. От извора. Те май да си хора на детски гъс. Не да май да си хора. Почти пенсионери. Не, тази фанелка мога ли вече да я първо за Ба, може да изпреш направо. И гащите си. А може да изпереш и тогава да я фърлиш. И сега, как ти се струва разпознаването?
Това разбрахме, че имаме вид на изгорели бушони. Ми да. По-зле става, по-добре не става. Да. Това е ясно. То вече като остарем се вдетинява, почне ми почернява косата, зъби ми изкарва мадреци, така че не дей да си сигурен, че става по-добре. Но те още ги нема. Особено ти, той те никога не я дойде специално на дреците. Ще доде. Да, чакай от това. Слушай, какво е, Тончо? Забравих, защото бързам. Слушай, ако ти се кае и да си сипа голям... Не бе, си пи си пи, аз да карам да... Ще тъйба 3 часа, как ще изкараш 3 часа и пи? Абе, лети се шашка, бе. Тя ще му да кара. Слушай сега, докато си пиво, бе. Аре, прави си кефа, бе. Еми аз си правя кефа, мен ме кефта за карам. То може и да ни ходим. Чакам само да ми се обада там да взема малко стинки аз забравих. Ти поне си по тази част. Имам негативи, от тогава не имаше, знаеш, дигиталния и такова, може ли да ги обърнеш в... Да, на снимки, на дигитални. Да, значи имам, аз сега ще... Не, това записваш ли? Ти си тръгваше... Слушай, съм под наблюдение за това. Слушай, Big Brother ли? Не, още не става. Мисля, че ще го взема на щик от тук. Дай няма да гръма, ще го взема на щик. Не дей телевизора е там, не дей. Може да разбери, ба. Ако подминеш лошо. Слушам та, като едно голямо ухо съм. Август кога си тръгваш? Юни, юли, август, края на август. Ма не бе, ще мина през София, аз ще мина през София. До края на август ще ти ги дам. Каквото можеш да обърнеш в... Веднага ще бъдат обърнати. Веднага ще бъдат обърнати. Аз идвам в София на 7 август идвам в София да взема един майстор от Лондон. Това е добре, не е лошо да се обадиш. И на 20-21 някъде, 21 или 22 трябва да го върна. От 13 до 20 съм в Гърция, затова ти кажа, няма в България. Значи на 7. Значи трябва ли преди 13? На 7. А ако не, ще дойда да му ги остана на него, пък ти ще ги вземеш от тук. На 7 ще дойда да ги взема. Идвам на 7 да взема майстор от летището и направо ще ги взема. И да ти ги дам. Ще ги обърна и после като го пускам обратно да се прибира, ще ги донеса. Това е 21, 22, 23. Не е необходимо ги донес, че ще ми ги пуснеш. Ще ги оставя. Давай, по екон. Да, на имейла, въпроса, ако мога ги обърнеш от негативи. Ще бъдат обърнати. Да, оригинали са негативи, запазени са, прибрал се на търно, няма проблеми, всичкото сложно светлина, се вижда всичко такова. Ако можеш да го направиш това трик, защото ние малко сме старата школа, ние ги правим с... Ще ги направим. Леката... Значи има една... Лека, леката... Не, с оптиката. Да, с оптиката. С оптиката ще мога да снимаме с оптиката. Да, не знаеш, що най-ко вика Луджия. Само да се усмихваш. Карал в залата, вика, събрал колеги. Вика да ви вкарам в трофейната зала. Вика, глиган от Стара планина. Мечка от Странджа. Това лъв от една женска глава, къдрава на страна усмихната. Вика ми това. Бабата. Добре, ти се е страдал, тя усмихната. Вика, без оптиката и до последно мислиш, аз снимам. Чиха, снимам. Точно така. Та ние да не се усмихваме много. Знаете ти го на едно, когда го почетох и се смея, ще я плюна манджата. Вика, докарали пациент, черепно-мозъчна травма. И докарали го там, викал, сестрата, нали, тя записва. Доктор, какво да запише? Пиши черепна травма. Тя вика, как така черепна травма? Не, черепно-мозъчна травма. Къв мозък малък. Отишъл в болницата си на жена му на рождения ден. Само череп. И изял вазата. Затова черепно-мозъчна няма, само череп. Само череп. Така си пиемо, нали, то може да не се наложи да... Не, може да, и по-вероятно не се наложи, защото тази кола обещава никога не е дала, ама както и да е. Да ти сипна, няма смисъл. Добре, Айде, аз изберех чаши, имам чаши в изобилие. Ковата донеси сега чаши, ще имат. Кофата, да газенти тук. Какво ще пиеш? Ракия или английско? От Англия докажа. Тя да го помириш, аз ще кажа. Ето тук си пия, аз съм правил свирки. Взема едно дърво. Свирки не съм правил. Тя ще ти кажа аз за това. Не, дано ни пиеш. Слушай, на фронтовата линия пристига стар, нали, такъв войник, на години. И те ни млади момчета там и пият там от едно канче пият. Вика, Дърто, ще пиеш ли? Вика, ще пия. Му да, не, аз си носа моя канче.
Бе, що? Абе, така бе, аз си знам, бе. Абе, пи от нашото канче. Абе, не бе. Аз си нося канче. Абе, не пи от нашото. Чай, момчета, слушайте да ви кажа една приказка. Оная вечер сънувах сън. Сънувам сън, че една млада мацка идва и ми вика, ще ме лижиш. И аз вика, почвам да лижа. И лижа, ма тя на сладка. И един от войниците вика, чай бе, тя не е сладка, тя е солена. Ей, за това си пи от моето канче, момчета. Разбрали, ма. Да, знам, ти си ми казал, кой е това, бе? Това е Семерджиев, бе. Кирил Семерджиев. Кой го що, бе? Той си очилата, бе. Кой го що, бе? Мале. Не бе, много ме е познат, ма кой се... От нашите, бе. От нашия звод, бе. О, мамо, майната от Пловдив ми каже, бе, момче. Да, Ми каже бе. Семерджиев, бе. Аз ще помна Майната? майната с кривите крачета. Да. Наши отбор сме тук. Къде го намери? Ами седно от него, бе. Много по-здрави имате. А. Той пък, и той като тебе вика, това вика, ти с Лалев се видял. Вика, ама не е Лалев, бе, Санди от Пазарджик. Как го е? Това не е ли Лалев от Габрово? А не е Сандионио, бе. Лалев е в Габрово, ама аз не съм се виждал с Лалев. Ма той видял снимката с Санди, като Кой е ходихме Лалев, на... бе? Лалев. Лалев, къде е боксерчето, бе? Боксерчето От Габрово. Той беше ми симпатяга с Но руско. се сини очи, да. Какво стана сега? Да ти сипа и да продължим? Чакам да ми кажеш, ще пише от него. Има и хубава ракия, има и такова. Това ще пия. Еми, добре. Това е бърбанче. Ядне. Дай му от на мама от ракията. Бе, да стана англичани да дай дървото, дай да... И затвори хладилника. А не! Да. О! Виж, има избор. Чаши. Чай, избери си чак. Сега Само пиенето няма. Една надувана с Има такова. такава или такава? Кой? Коя Дупки е надувала показвам, всичко така? показвам. Дупки. Дай та, че е по-кръгов. Али си приси колко. Тая румънка я надувала. Да, това квадратна. Да, аз те пия. Много е квадратно. Кой е надувал? Луна. Абе, тук пише източник, че няма антена и кабел. Да, бе. Той, защото нали отвори хладилника, то се изгуби сигнал. Ония, Сандьо! Айде, лапа, нали си взел всички дистанционията заедно? Донеси ми това пиштола, то да ми е на прицел, да не вземе отваря хладилника. Сипи си количко колко искаш. Мани ги ти очила от тук да не ги вчупат. Санде, как така си прав? Искаш ли да донесеш? Да донесеш Не, виж онова шише от най-горното вече да мислите. Мисълта вече е почетена. Онова шише от Той ви минава като на борсата на вас. Донеси шишето. Сега ще ти кажа да донесеш шишето, нали? Ти станеш като Ванга, бе, Как като? Колко стана часа? Колко ти трябва? Към 3-4. Рано да се каже. Рано ли? Да. Чакаме Менгеле. Това ми е... Доктор Менгеле ще дойде? Не да дойде по-рано. Ще дойде, разбира се. Той на работа... Агънце, искаш ли такова? Той на работа не Искаш ли е салатка? към младеж, да. Той на работа... Агънце, салатка, искаш ли салатка? Не бе, човек. Или патка? Какво искаш? Защото ти не искаш ли... Аз съм политически. Менгеле ще чуя как да подходим. Менгеле ли ще му Менгеле няма да дойде по-рано, викаме че доктора? никога да знаеш. Доктор е най-добре. Той на работа не иска. Това ти казвам, че по-рано, че Значи няма да свършва дойде. работа, идва. Да. Менгеле звучи Добре, за Добре, За мен е Менгеле. какво стана? Добре. Ами, отвори хладилника и избяга сигнала, избяга. Стига, бе. Али, Радвам се да ви видя Троши ми чаш ли, да ви видя кривите му цуни. Така ли? Радваш ли се, не виж? Ми да, изцелен съм се изприщал. Аз предлагам, докато още сме трезви, да вземе нарочим някакви дати, защото ние ще отпадаме така от година на година. Еми да, пак оне да е някой почина от нощта. Не ме вълнуват другите. Вълнуват ме тия, де сме тук. Нашите, групата на Шаро, да. Кои нашата група? Групата на Шаро. Значи гледай сега да ти кажа.